16 бях и как се забавлявах. Приятелския кръг без размера на Аляска, а сериозните проблеми се изчерпаха с Таскал. Сцената бе жива и беше адски трип, като се бутахме в полото на концертите в Шипка. Фейсбук профилите бяха единични бройки, а Лета беше прашка с безплатни MP3-ки. Караше се скейт от сутринта до късно вечер. Не подозирахме, че паметника бе отбречен. Умазваници имаше, хич не бяха малко, доста кръв и кожа. Завещахме на асфалта, почнахме да свирим банда. Имахме си даже репетицията, беше стрит кинта в гаража. Спраскани чинели и евтини китари, продажната система ние щяхме да ударим. Година след година се изплъсват като пясък. Времето минава, а живота е проблясък. Но макар и оръхял се съвръщам с кръв и плясък. На утреко миговете бяха на привършване, така и не усети Таскало, кога завършихме. Скоро след това теквата бавно се разпадна, навъдиха се хейтери и сцената западна. Докуша ми дойде от апаци и от ръпия напред се бута трудно без приятелска подкрепа. Няма как отново пак през ден купон да става, билетчето за рейс струва повече от хляба. Като ще спестяваш, следва да не вдигаш, въпреки това за нищо кентите не стигат. Не взимат ти на работа, нивото не покривам. 5 години опит, ама вчера дипломиран. Такива са нещата, положението е тежко, но в моето сърце се спотайва лъч надежда. Много скоро страницата ще се преобърне и инфу ефект добър по старо време ще си върнем. Времето минава, а живота е проплясък. Година след година се изплъсват като пясък. Времето минава, а живота е проплясък. Но макар и удъхял се.